Здравейте, приятели! Днес ще ви науча как да направим мъжки шпагат между два предмета. Много е трудно, трябва да сте много гъвкави, нали, стави да имате гъвкави стави и така. Да не се бавим, да започваме. Първо ще разгреем малко с полза пингвин. Значи ето така стоите и надолу. Полза гълъб може да се каже също така. Ето така и напред. По ето този начин. Напред. И така го задържаме за 30 секунди. 15. 1, 2, 3, 4, 6, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Сега повтаряме стреча с другия крак. Левия. Левия сгънат, десния изпънат. И напред. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Хайде. Супер. Сега ще направим ползата палачинка. Ето така. Да седнете по ето този начин с отворени крака. Ето така. И ги бутате колкото можете. И надолу. Така, много полезно упражнение, аз го харесвам. И така. Айде. 10 секунди. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре, затваряме краката сега. И сега ще направим ето това. Отидете така. Всъщност. Ето така. Пеперутка ще направим. И се опитайте да си сложите колената възможно най-близо до земята. Чайте. Стоите ето така. И с лактите бутате колената до земята. Ето така. Или може така, но ми е по-трудно. По-лесно ми е да ги бутам с лактите. Така. И нали стоите си там 10 секунди в тази поза, след което, откакто сте така, то е невъзможно така да ги задържите, по-трудно е, затова така ще ви се поотпуснат малко. И сега правим така. По този начин напред. Да си докоснете, но се опитайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Добре. Сега отидете в напън, в един напън, ето този. Не такъв. Не този. А ето този.
Първо с левия крак. Аз ще го направя. Ето така. Повече додолу не мога от това. Ето този напън. По този начин. Задържаме го 10 секунди. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. След което с десния крак. Ето така. С него мога повече. Ето така. И бутаме. Ето така. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Добре. Сега. Както сте, ако отидете в женски шпагат, опитайте да отидете в мъжки и някакси с другия крак. Така, правим шпагат. Ако можете да правите шпагат с двата крака, левия крак, мъжки, десния крак, това упражнение е добро за вас. Сега, ако направите шпагат с десния крак, опитайте се да се обръщате в мъжки шпагат и шпагат с левия крак. По-труден е за мен и затова няма толкова добре да го правя. Шпагат с левия крак, мъжки шпагат и шпагат с десния крак. Ето. И така се завъртваме. Женски шпагат. Ето. Женски шпагат, след което мъжки шпагат, след което шпагат с левия крак. Малко лошо ми е, знам, ама така. Завъртваме се, чакайте да се завърта. Ето и шпагат с левия крак. И така. Добре, сега. Направете ги 3 пъти тези завъртания и така. Следващото упражнение е ето така. Стоите ето по този начин. След което опитайте да си бутнете бедрата към земята колкото можете. Ето така, много добро помага. И така, и задържате го. След което, разбира се, повтаряте и с левия крак, с двата крака трябва. С двата. Така. И ето така. Така. Така си стоите с двата крака. Така. След което правите ето така. По този начин си разтваряте краката. Ето така. И аз зъбче го наричам. Това не знам защо. Ето така. По този начин бедрата докосват земята. Както виждате. И стоите. И след което, се махате от тази поза и
Сега ще направим ето така. До стена правили сме го много пъти. Ето така. И сега ето така. Чакайте, аз по-на тук ще дойда. Този шпагат. Ето така. Ето така. Хоп. И след което връщаме краката. Айде, сега ставаме, чакайте. След което се изправяме и така. И като за финал отидете в мъжки шпагат. Ето така. В мъжки шпагат отивате. Хоп. И така. И надявам се да ви е харесало видеото. Абонирайте се, дайте лайки. Така. И сега дойде момента да ви покажа как да направите мъжки шпагат между два предмета. Да. Сега. Значи първо трябва да се научите мъжки шпагат само на един предмет да го правите. Ето така. Значи единия вариант е по този начин да стоите и да се хлъзнете. Ето така. Но този крак е по-трудно. It's more harder. По-лесно според мен, както аз го правя. Значи стоите ето така. И молите някой да ви сложи кръка ето тук. Ето така. Това е по-лесният начин. Ето така, иначе все пак труден е мъжкия шпагат между два предмета. И нали, повтаряте и повтаряте с другия крак. По-трудно ще е да знаете, но го мога. Ето така и ето така. Него няма да е толкова хубаво, знам. Но така. Но както видяхте, десният крак е по-добре. Или пак другият вариант е да вземете нещо като книга, както правихме с женският шпагат. Или така. Някакъв по-тежък предмет. Ето така. И отивате в мъжки шпагат. Чакайте. Подпрете си го така предмета до легло, защото ще ви се хлъзга. Ето така. И сте на предмета. Дайте лайк, абонирайте се и това е чао от мен.